корнера, при който вкара Царско село. Сега добра възможност за Вълчев. Данислав ще поведе с 2 на 1. Да, ето го Стоев. Бележи в 20-та минута на матча. Славия повежда с 2 на 1 след това чудесно извеждащо подаване към нападателя на БТ Емил Стоев. И той много технично праща топката в мрежата. 20-та минута на двубоя. 3 гола вече видим.